Окей. Здравейте на всички крейзи хора, аз съм да Крейзи TV, извинете да... Честно казано... Абсурд това музика не е просто музика. Днес може да видите така... Съвказвате, че на Коледа, да, на Коледа ще си купя концерт. Това не стана. В момента дам пари и имам да се трискам. Това е добре. На 20 декември до 31 пък съм събрал нещо. Днес е 31. И днес реших да говорим за тази година 2014, която все още е 2014, но след 5 часа става 2015. Също се правя прическа, това е за жалост. Първо да се навеликопомня. Това съм да съм станал за дън глупки глупости. И не знам какво преден впечатлил. Впечатлила. Ще... Нали пробвам... Споръдно много добро има. И аз не искам, но... Нали, ох майко, не се разка. Да. Така, какво случи нещо хубаво, нещо лошо, ако ме питате, аз ще ви кажа лошо за мене. Има някои страни добри, но някои лоши. Първо, най-добрата от началото на 2014 е, че нали, свърших своята класика. Мисля съм в пети клас, гимназия влязах. Това е окей, направо се ход. Не знам как влязах в тази гимназия, но как ти е. Те честно казвам да. Който не знае, аз съм в Ямбол. Да, в Ямбол пред знака. Виждал съм се. И да. Така, относно на 2014 следващото ще бъде в първо се изкъп със срока. Да. Не знам кога беше октомври. Октомври. Някой септември или октомври беше. Не. После не питайте какво стана, направо шокираш. Бачна хирург. Ми направиха операция. Апендицит, да. Перитонит. Ако не знам какво е перитонит, значи аз ще ви обясня. Перитонит аз го наричам на косъм донор. Честно казвам да. На башните ви първи лечението с празник няма празнувам. Камо, че то не трябва празнуване. Ама, честно да. Честно с музичка. Свалих камерата. Та, относно в 2015 пожелавам си на всички сме живи здрави, да няма такива операции. Или починали хора. Примерно баби, дядовци мои, ваши. Камо, че той никой не ме гледа. Но няма и година, няма и половин месец, няма и 6 месеца, не половин година няма. Разбирам, съм си гледал по да, че съм казал някъде преди 1-2 месеца точно снимам. Нали тогава ме преръхва, аз тогава ще снимам. Да. Това е. Напишете коментарите. Какво нали, искате да се пожелая през 2015, само че може да е само 2015. Разбира се. Но какво искахте? Да, може да е 2016, когато някой първи човек да го напише. Не ме е бе. Да. Така. Или да, какво искахте да стане през 2015? Очаквам се долу напишете в коментарите, абонирайте се, харесвате, лайкате, Steam Comp ще стане някой януари, когато бера пари, мангизи. Та да. Малко кратък клип, то въобще такова сама. Това беше всичко от мене, абонирайте се, харесвайте и това беше всичко от мене, до скоро, Крейзи.
хора и ще се видим през новото 2015. Не знам, като съберат повече абонати ще вляза в Twitch. Там ще регна. И това съм регистрация на Twitch пратки работи. Но вайте. Окей, това беше всичко от мене. До скоро и очаквайте новото 2015, което се дойде след 5 часа, като казах. Извинете. Добре, ще справя казвам. Чакайте следващия клип и това беше всичко от мене. Айде, бай. Бай.